мисля, че японска. А кебоно се казва. А, може да направим дре. Значи, ако ви тръгнеш с пълна на улицата и си го размазвате по пръстите, защото има бъзнини и ви се стоплят пръстите, така държи пълна топла. Държи по-топла. Така е. Сега ще се напара на топлата вода. Напара. Това е кебоно 2. От ми. Трите пръста не може да не се дигат, ама на горния регистър не е добре. Малко е филми на ужасите. Айде да видим от миг как е предната гъма. Само това пръст остава.
тук пише сега Алхиджаз. Значи, аз ги почвам от Ре и Ми, ама може да се дига по-високо. Само, че тази програма не е купена и мисля, че са до Сол, до Фа Диез само скалите. Ма има достатъчно информация. Даже имената само да се видят тук, пък може да се намерят в интернета тия музикални гами. Тук са сигурно към 500. Тъй, че само да искаш да учиш музика, да, трябва да си намериш учителя в тебе си. Това е да отключиш учителя в себе си. Алхиджаз пише така. Тонален тон. Значи на долния регистър тези двата пръста се стоят местен само тези трите. Може да стигне, ако е каба и сито. Си. Алхиджаз пише, че сме стигнали. До... Жас. Жащи. И по-нататък ще продължим другите, ма заваля сега дъжд.